Какво става хора, аз съм GotoBG и сега снимаме в Delta Gaming или Delta BG. Не знам точно как да го кажа и сега да преминем към ревюто. Да кажа така на YouTube. Клипа няма да го обработвам, за което съжалявам. Гледаме, ние имаме ларповите. Към ларповите. Ларп е нов, едно в едно. Мисля, че е там ларпа. Да, ето вижте го, тук е ларп едно в едно. Ето как изглежда. Топка. Ларп. Ларп до парти. Сега. Значи това е друга партия, чай само да заради. Ето това е друга партия. Така изглежда то. Красиво е между другото. Да, яко е. Мин макиф, как изглежда. Ларп екипа е другия. Ларп. Сървър е оп. Не, Residence PvP. Owner King. Admin It's Flow. Owner. Job. Модератор Жаки. Въпросителни. Мисля, че тук е Warp Rurless. А, как се взимат пари? Warp пари. Как се взимат пари? Като убиеш... като убиеш някой ти дава 50 пари. След това отиваш да енчантваш, за да имаш хубав статс или Warp Shop. Това е Rurless, без хакери, Bind Indian, без спамени, 1 час мут, без, без псовни муте, 1 час, 1 час 30 минути май, не знам, Warp, Enchant, да. Нямам много хора в сервера, пари имам 420, умирания 72. И килове час 9. Да, ето го Warp Enchant. Това си е тук с пари, си купуваш всичко. Warp. Warp Force. Тук, значи, е това. Е тук е това. Warp Force. И нали отминал го отваря и всичко си е окей. Warp пари, видяхме го. Warp... PvP е долу в дупката, Мари ще го покажем. Кома килнат, килнат. Това е яко направено. О, добре, няма никой, ето вижте, това е PvP-то. Така, ето вижте, така. Тук си има някакво такова да се измъкне, че не знам. Така ми изглежда според мене. Така е според мене, де. Сколко въпа се знам? С 15. Нормално. Между другото, текстът пака ми е Faithful PvP. Който иска, ще се оставя скайпа в описанието, който иска мога да му платя. Вече имам два скайпа, само да кажа. Ще го оставя двата в описанието. И това е по принцип дупката на спаун. Според мен е много красива и много някаква така зарибяваща. Опс. Каре. Kickstart. Е така. Kickstart го имате, само да кажа, през една минута. Тобокук. Басину. Басиве. Аз снимам Тимекил. Тимекил. Даже половин сърце не ми взе. Еми, аз не съм се направил да дърът измам. Ето това са ми фулките. Фул брат ви имам, фул меч, 14 легендарки, 2 дъмата. Това е така, вижте. Имам с хубави работи. Warp Shop. Warp SMS Survival и трети станаха. Малко са. Пари 400. Ето го шопа. Ето го. Така. Да гледат Optifine. Така. Ето ги и тук за другите айтеми. What the fuck? О, да, това си помислях, че е Уидърсар.
Така, warp SMS е другия warp. Това мисля, че е във въздуха. Ма не съм сигурен. Това е warp. А, това е Delta Plus. Значи, permissions. Да. Permissions. HST, health, feed, hat, fix, in C, all kits, all kits. Setcom 4. Промо бонус 10 000. Delta Plus цена 12 лева. Екс там нещо си. Кют Delta Plus. Ага, ми така са всички други ранкови. Донатора. О. Донатора, Лариара и Делтата. Warp Survival е другия Warp. Той не е много особен, но макефи как изглежда. Не че макефи ми, просто има някакъв обсидиан. What the fuck? А, това е зарезда. Вижте тук колко са тъпи тези хора. What the fuck? Това трябва да бъде нещо като пиксел арт, сигурно. Е, тук преди имаше един такъв... Имаше, кажи го де, имаш много яко обсидиан нареден. Изглеждаш много яко варп, трябва да е последния варп. И да... Слушам с клипа. А, what the fuck, как ми лагва. Ето това е лагва. Трети, тук нали са кабинките. Мен макефи как изглежда. С сферка и всичко друго. Тук нали... това нещо се е бъгнало май. Омага, май не снима лаг в сервера. Еми да, ще има лаг. Сега да ви покажа само развитието си толкова от клипа. Някакъв джойн, някакъв лифна. Е, това е тата къща. Много лагва сервера. Това са ми тук пошанките. И е тук са ми... А, домайта ми, чекай са. Мисля, че тук бях. Да, ето. Те сайте ми имам за сега. What the fuck, донатор меч. Еми да, хора. Сега отиваме на спауна и... Еми да, хора. Това беше от мен. Очаквайте епизоди в този сервер, защото много макефи. И да. Аре, до скоро.